Имало едно време един скромен и добър овчар. Един ден, докато бил със своето стадо из полето, той осъзнал колко е благодарен за всичко, което има. И решил да заколи едно агне и да приготви обущение. Той повикал дъщеря си и казал: „Дъще, иди повикай нашите роднини, приятели и съседи. Ще празнуваме." Дъщерята излезла на улицата и почнала да вика: „Моля ви, помогнете! Къщата на баща ми гори." Хората я погледнали, но мнозина се направили, че не са чули. Само няколко души се отзовали да помогнат. Тези, които дошли, останали учудени, че вместо пожар, семейството ги посреща за празник. Те останали, яли и празнували до късно. След като приключили, семейството ги изпратили с добри пожелания. След като влезли отново в къщата, бащата, объркан от случилото се, попитал дъщеря си: „Не познавам повечето от тези хора. Къде са нашите приятели, роднини и съседи?" Дъщерята спокойно отвърнала: „Тези хора не дойдоха за празник. Те дойдоха, защото мислеха, че сме в беда. Това са хората, на които им пука. Те заслужават да празнуват с нас." Поуката: тези, които не се появяват, когато страдаш, не заслужават да бъдат с теб, когато се радваш.